Българската носия, в която е закодирана традицията на нас българите, с невероятната символика и разбира се с индивидуалната история на всяка една носия, която ще ви представят нашите приятели. Вие сте. Честит празник и от нас, както вече спомена. Колекцията е на Ангелия Конзамски и с участието на Яна Мужкова. Той вижда маичката ти. Ела. Да.